И здравейте хора, аз съм Xbroke. Може да не ви се вярва, но се завърнах и ще снимам отново. Пак. Значи така си видим очи в очила. Много страна с очилата. Не съм взел толкова много време поради просто причина, че просто не ми се снимаше и сега реших да започна на Survival поредичка, която малко ми лагна като че ли. Не. Решил съм си. Значи искам това да дойде на 80. Другото контрол автоджампа да изключим. Музиката така, музика на тук voice speech. Това нека си. Окей. Сега, предполагам, че трябва да имаме слаб звук. Така. Окей. Така е перфектно. Почвам оцеляване по речка и тук е спално. Точно тук ще се живея, защото местенството много ми допадна. Перфектно е. Като за начало ще ходим малко да отсечем това дърво. На 1.10.2 версия сме. И да. Също така имам въпрос към вас, който искам да говорите в коментарите, ако е възможно. Искате ли да пусна сървър, който аз ще си плащам абсолютно всичко, просто вие ще играете вътре. В смисъл, привейт сървър, няма да е публика. Естествено, сървърите са гадни, защото нещо не ми се получават нещата с тях и това просто реших, че не е за мене. Но, искате ли да пусна сървър, който е привейт, в който ще играем хора, които аз изберам, в който ще има кандидатури, ще има... знаете как е в привейт сървърите. Малко ми лагва още, нали, но е нормално, нов терен, нов всичко. Да, като цяло доста време не съм снимал и малко гадно беше станало, но нали ето завърнах се вече, всичко е точно. Поне един път седмицата ще има клип, 2, 3, защото нали съм надаскал и нямам времето, но няма да зарязвам около месец по 2 без клипове. Естествено ще си има клипове, ако всичко е наред с този видеоклип. Така, печка искам да се пусна. Добре. Така става. Значи искам да направя като силно кирка. Не е важно. Второ место меч. Забрал съм малко как се играе самата игра, защото съм играл доста отдавна. Съвсем сериозно, доста отдавна не съм играл. Като спрял си имам, тогава не съм играл в Майнкрафт. Не съм сядал в компа изобщо. Така. Значи. Каква лопатка нещо не съм се правил. Така. Тя е последна. Сега, значи. Аз трябва да намеря овце. Да, ето овце. Точно 3 ми трябват. Както и овцете. Така, умри. И ти няма да избягаш смъртта. Значи, между другото, тук доста яко местенце, като за спалне е перфект. За материалите около местото виждам, че има споро с гора, което е хубаво. На survival сме чист survival. Това ще го направим на хард. И след малко ще кръстим света, само искам тук това. Добре. Излизаме малко. И Turn World ето Survival Mode. Версия ето този. Искам Edit. И това
Ще го кръстим. Не, чакайте. Загзагон. Не знам защо. Просто е това ме кефи. Загзагон. Искам така. Загзагон в нашия свят. Да оцеляваме като богове. Само че боговете трябва да дадат. Аз не го пробвам често, затова значи не съм бог. Те, една пържоли само бе. Гнусно свиня. Чакай. Да, две, това е. Ой, това да ли? Екстра, значи още 5 пържоли се пек. Ще оставим да се пекат. И сега аз ще паузна, за да слезна до 11 лиар, как се казваше. И така хора, между другото спаднахме, тук долу е 11-то ниво. Аз тук съм се забил и седа торча като нормален коде торча. Също е. Добре, не може да него. Трябва ми кол. Много ми трябва кол, наистина. Защото е така сега като да експлорваме пещери първите 2-3 епизода. Ще ги експлорваме заедно. И нали сещате, че без торча няма как. Между другото, възможно да се пусне и гама за следващия епизод. Но ще видим. Така. Събрах 30 кол почти. Тук горе нищо не се вижда. Няма да хора са. Ето тук сме на лер 11. Така, тук натам искам да видим, може да има айрон нещо. Да. Ето. Това не е първата кирка в играта. Айрон кирка. Тук. Добре. Това е нищо. Още малко айрон, между другото няма да е излишен. Ще правя всичко да торчове. Окей. Добре. Значи отиваме сега горе да печем. Ще печем като нямам кол, сега трябва да купам пак кол. Да, между другото надявам се тая поръчка да хареса. Защото не знам какво друго може също да ми предлагате в коментарите, какви поредици да правя нещо. И това за сървъра, който ви предложих, задължително трябва да ми кажете. Между другото така съм направил. Няма да се слиза. Сещате се как да ще слиза така с стълба, защото по-бързо се предвижвам, мисля, че отгоре. Като първа мина в света си е перфект. Добре, вечер е. Ще слагам само айрона тук да се къпе. Да се къпе, да се пече. Ох, майка ти нещастна. Бързо като е дошъл оня. Спи. Хайде. Екстра. Значи. Харсме и бият малко по-здраво. Виждате ли колко ми наби? Пътка, мерси. 5 айрон. Да, 5 айрон. Точно 5 айрон. Екстра. Между другото да я рекет, но е чимантия. Не, мисля, че няма. О, аз до съм взел без искам. В смисъл, сега трябва да намеря само даймонди.
Колко не се печели на едно бе. Окей, айде. Сега, между другото, правим първата кирка. Айронка и меч. Задължително меч. Айрон меч е най-важното в момента. Сега. Ще слезнем отново долу, за да покопая малко. Или... Не, няма да слезам отново долу. Така ще систем тук координатите. За всеки случай да ги забравя. И ще ходим малко да убием животни. Да намерим за за храна. Че с храната в началото е зле. Тук. Да, тук добре да знам, че има кончета. И да. Тук намерих малко парсенца. 16 парсета. Горе съм на планината, ако се чуете. Овце. Овце. Иначе другата къде е? О, тук. Само 3 пържоли, бе, сериозно и 4 овци. Или 4, не. Да. 4 овце, 3 пържоли. Значи аз не съм взел някъде пържола. Да, ето. 5 пържоли са. Сега ще се качим малко по-високо. О, има доста храна тук. Тук между другото виждам нещо доста. Аре бе, шибамак. Доста интересно. Но сега не съм го виждал това. Значи, той я баям. Как си викаш само, че са къде беше? Extreme Hills. Нали? Extreme Hills. До баям, който е Birch Forest. Не се лъжа, да. Не е най-съща височина. Това ако не е яко. Не знам кое да е яко. Тук гъбжи с прасоци. О, ми лагва. Не знам защото. Ужасен лаг. Добре, мисля, че стига толкова прасета. Нека сега да се прибираме, за да може да ги изпечем и естествено да приключим с епизода. В пътя там искам да ви кажа, че аз искам да се извинявам за това, че съм качвал близо 3 месеца. Но причината мисля, че ви казах в началото. Просто не ми се снимаше. Нямах желанието, нямах възможността също. Да. И... да, като цяло е това. Просто не ми се занимаваше с Майнкрафт. Докато сега желанието изобщо ми се върна. И продължава напред. Докато не стигнем ето тук. Докато не включим с карата. Така. Да, това ще е като за първият епизод от нашето Minecraft синглплеер оцеляване. И надявам се да ви допадне поречката, защото имам доста идеи. Мисля да сложа колон блокове по-там, мисля да сложа доста неща. Колон блоковете, нали, ще са с някаква така забавна цел. И да, ще видим. Да. Това ще е всичко. Надявам се да ви е харесало. Като катаете палец нагоре, абонирайте се за повече видеа. И чао!